През последните 6 години в педагогическия факултет се направиха много и съществени промени в материално-техническата база за целите на обучението. Особено ефективна е така наречената уебинарна система, която се намира в 405-та семинарна зала, зала за електронно обучение. Разработена е технология за онлайн наблюдение на уроци и ще си позволя да демонстрирам как действа тя. Онлайн хоспитирането се осъществява в реално време. Студентите и преподавателят са в уебинарната зала и са в пряка конферентна връзка с учениците в класната стая. Ето пример за това от онлайн наблюдение в подготвителна група на Монтесори детска градина в град София. Студентите наблюдават урока и едновременно с това го обсъждат помежду си, като предлагат други възможни варианти и собствени решения за неговото провеждане. След приключване на урока, те беседват с учители и с учениците и по този начин придобиват пълна представа за организацията на учебния процес. Тази форма на работа има много предимства, но най-същественото е, че нямаме ограничение относно избора на училище. Чрез тази технология ние можем да влезем във всяка класна стая, независимо от това в коя част на България е тя. То може да се провежда и без граници, включително и в чужбина. Друго голямо предимство е, че урокът може да се наблюдава и чрез уебинар, в който участват до 300 души от своите лични компютри и устройства, независимо в коя точка на света се намират. При това те не само наблюдават урока, но и се включват в конферирането чрез видео, като по този начин са активни участници в дискусията. През последните 6 години в педагогическия факултет се оборудваха още много учебни зали, които осигуряват условия за прилагане на интерактивни методи на обучение на студентите. 12 зали с интерактивни дъски, които дават възможности за използване на дигитални ресурси при провеждането на лекциите и семинарните упражнения. Създадени са 7 зали за работа в екип. Те са оборудвани с мобилни масички, които се пренареждат съобразно с броя на екипите и участниците в тях. Имаме и 3 компютърни зали с модерно обзавеждане, като в едната от тях студентите, бъдещи учители, се обучават да създават собствени електронни ресурси за своите уроци чрез платформата Mozabook, за която факултетът е абониран и има акаунти за всяко работно място в залата. Много от залите са с обновен дизайн и осигуряват иновативна образователна среда, която мотивира студентите и допринася за тяхното ефективно обучение. През последните 2 години се изградиха 2 центъра по изкуствата. Единият е в зала Аполон, където се обучават студенти от специалностите музика и джаз и поп изпълнителско изкуство. Другият е в ново построена сграда в съседство с факултета. В нея се провеждат занятията на студентите от специалностите актьорство за драматичен театър и на студентите по изобразително изкуство и графичен дизайн. Учебният театър и залите в тази сграда са модерно обзаведени и осигуряват високо качество на обучението по изкуства. Към всичко това се добавят и новопостроената сграда с 2 модерно оборудвани лекционни зали с под 100 работни места. Тези съществени промени в учебната материална база стимулират студентите и осигуряват условия за по-ефективен учебен процес.